Финални минути за Европа сутрин на днес. Представям ви събеседникът ни Христо Смоленов, специалист по антитероризъм, общественик. Здравейте, добре дошъл. Добър ден. Честит празник. Честит празник на този хубав ден. Да. И поздравления, вие сте един от хората, който ще бъде награден днес по повод деня. Затова ще отделим, разбира се, едно-две изречения към финала на разговорът ни. Лоши новини обаче имаме и днес. В световен мащаб те не липсват, идват от Съединените щати, сърцето на САЩ, Нью-Йорк, поредният терористичен атентат. Съвсем наскоро обаче, интересното е, че САЩ предупреждавах своите сънародници в Европа да внимават, а то се случи при тях. То, което се случи, можеше да се очаква, въпреки огромните усилия, които американската антитерористична общност, хората от специалните служби положиха през времето след 11 септември да заздравят системата, да я направят по-адекватна. Но там се получават очевидно различни течения и различни целеви комплекси. Аз обаче искам да почна с съболезнование към жертвите, към семействата на жертвите и към американското общество, което, като всички останали общества, страда незаслужено от подобни неща. Терорът е начин за разпространение на масов страх. И аз се боя, че той няма да стихва. Във всеки случай твърдя, че начинът на противодействие срещу тероризма в световен мащаб е дълбоко погрешен, ако не и порочен. Представете ли си колко е обидно да си внесеш убийци от другия край на света, от Узбекистан, по силата на някаква мистериозна програма, наречена разнообразие, все едно, че става дума за биоразнообразието, с което нашите маргинални еколози занимават обществото, докато всъщност големия проблем е въздуха, който дишаме, водата, която пият хората от различни наши градове. Има хуманни аспекти на всичко, което става, доста различни от специфичните и понякога изразяващи много странни интереси, движения от типа на тази програма. Но представете си един терорист, внесен преди 7 години от далечен Узбекистан. Преди това спомнете си бостонският маратон, окървавен от двама братя, дошли от Чечня, може би в някакъв контекст подобен на сегашния. Същото ли е това, което става там и това, което ставаше в Европа? Във всеки случай това, което става и там, и в Европа, е трансфер на хора, извадени от своята класическа обществена ситуираност, от формата, в който обществото им на базата на някакви културни специфики ги контролира така или иначе. И поставянето им в нов формат, който аз бих нарекал гетокрация. За разлика от класическите общества, които имат своите имунни механизми. Начинът за управление на света като гето предизвиква доста сериозни проблеми, защото отпадат тези цивилизационни механизми на контрол, които иначе се вършат от общността, традиционната общност. Затова съм против смесването на представители на традиционни общности, които исторически са се развили на различни места по света, в различен контекст и с различна ценностна система. Това обаче се оказва неизбежно. То се оказва не просто неизбежно, то се оказва в огромна степен инженирано от някой, който иска да управлява света, все едно, че управлява гето. Гетото се управлява лесно. Разбираш се с наркобосовете, разбираш се с бандитските босове и общо взето нещата ти върват, изобразяваш активност, а голямата световна далавера, която все повече измества индустриалното производство, разпространението на наркотици, си е в ход. Ето тук е големия проблем. Битката срещу тероризма не може да бъде решена успешно, без да има системно противодействие срещу гетокрацията и наркомрежите. А тези събития в Нью-Йорк, неприятни, ще дадат ли тласък на Конгреса на САЩ да развържат още повече ръцете на Доналд Тръмп в посока използване на сила срещу тероризма навсякъде по света? Доналд Тръмп, според мен, прави
едно разумно, но не добре артикулирано пред противниковите медии усилие. Казвам противникови медии, защото ясно е, че пропагандната машина на загубилата изборите Хилари Клинтън, в която бяха налети огромни средства, трябва по някакъв начин да оправдае загубата си и тя почва да измисля екзотични начини. Но нека да кажем, случилото се сега е резултат от политика, която под маската на политическа коректност беше не само пропагандирана, но осъществявана от ареала на арабските революции, та чак до ареала в Афганистан и на север от него. Там ври и кипи от различни и неосмислени още цивилизационни сблъсъци. И ми се струва, че американското общество още няма историческата давност, за да осмисли тези неща като способни по собствен начин да се самоорганизират. Ето защо смятам, че Тръмп води една неразбрана, но доста системна битка, опитвайки се да изгради стената, той я прави не просто срещу трансфера на хора, а срещу трансфера на наркотици, специално на кокаин от Мексико в САЩ. Опитвайки се да води другата война срещу хероиновият картел, който общо взето доминира световната световната драма, идваща от Афганистан през Средния и Близкия изток, засягаща Европа, засягаща и САЩ, той влиза в конфликт с наркокрацията. И аз не знам как ще свърши тази битка, защото забелязвам, че американската общественост е все още силно идеологизирана. Истината е, че новият противник, новата идеология на тероризма, въплатена от ИДИЛ, не е просто идеологическа, тя паразитира върху религия, но не е и религиозна. Това е идеологията на наркокрацията, гетокрацията, насилственият екстремизъм, за който много малко се говори. Но всъщност гетата не като регионално явление, а като световна тенденция генерират радикализация. Това важи и за някои гета тук в България. Аз ще си позволя така да се изразя. Другото дерби как би могло да завърши? Другото вечно дерби. САЩ-Русия. Ето сега повдигнати обвинения, големи интернет компании с нови изявления в тази посока. Задавате ми въпрос, на който щях да бъда затруднен да отговоря, ако не се интересувах от развитието на нещата през Втората световна война. Знам доста подробности от прекрасното отношение на Алберт Айнщайн към взаимодействието между САЩ и Русия в този период. От изключително доблестното поведение на Франклин Делано Рузвелт, който е имал специално ментално и ценностно отношение към ставащото, между другото повлияно в известна степен и от кореспонденцията му с Елена Рьорих, с съпругата на този велик Николай Рьорих, който знаете е автор на стотици прекрасни картини и огромен познавач на огромният котел от човешки страсти и традиции, който е Азия. Така че това, което виждам в момента, прилича много на смяната на Франклин Рузвелт с Труман. Това вече сме го гледали. Аз съм дълбоко убеден, че сега американското общество ще бъде далеч по-зряло да не бърка стратегическия си съюзник в борбата срещу терора с едновремешната плашеща ги тенденция съветското присъствие в идеологията, което доведе до макартизма, т.е. до преследването и на Чарли Чаплин и на много прекрасни физици. Истината е, че светът има нужда от принципно разбирателство и балансиране на тези въздействия. В момента е в настъпление другата част от обществеността, по-скоро от подвеждащите обществеността, които биха искали да скрият някои свои интереси зад
един политически Хелоуин. Аз виждам в това, което става там, един политически Хелоуин. Хората обичат да бъдат плашени. Странно, но факт. Особено, когато са в детска, си реч, инфантилна възраст. Убеден съм, че в голямата политика няма място за инфантилизъм. Добре, така ще приключим. Обаче и едно изречение за малко повече оптимизъм. Родната действителност, днес е денят на народните будители. Всъщност, то е признание и към хората, които имат всякакъв принос за едно общество, в случая за нашето. Вие получавате награда на Министерството на отбраната днес за принос, заедно с други общественици. Да. Едно изречение. Българи, да си спомним какво великия Вазов казваше за още по-великия, за най-великия Левски. Той внасяше бодрост в народната свяст. Моля ви, не губете тази бодрост, защото унинието, което ви натрапват, е начин да ви накарат да забравите своята държавност, своите гени и закодираната в тях хилядолетна мъдрост. Опитват се да ви накарат да изоставите ценностите, за които, между другото, говорихме в това студио по-рано. Опитват се да ви накарат този здравословен консерватизъм, който опазил нашето общество, да го жертвате в името на криворазбраната цивилизация. Истината е, че ние сме част от първата световна цивилизационна вълна и сме длъжни пред самите себе си да сме нещо повече от това, което се опитват да ни вменят. Много ви благодаря. Христо Смоленов сте гост на Европа сутрин. Утре отново ще бъдем заедно. Останете и с новините ни. Довиждане, хубав и успешен ден и хубав празник.